За всеки имот стои история. Понякога това е семейен дом, понякога бизнес, зад който стои много труд. Днес съм в Шипково, където ми бе гласувано доверието да представя един семейен хотел. Днес ви представям хотел Илинден, разположен в сърцето на едно от най-популярните балнеоложки селища в България. За мен това е повече от имот. Това е отговорност към хората, които са вложили в своя бизнес сърце, време и труд. Ако виждате повече от сграда, ако виждате потенциал, бизнес или бъдеще, бих се радвала да ви разкажа повече.